Уважаеми дами и господа, здравейте! Въпреки, че във всяка държава не съм бил лично, но има плюсови и минуси спрямо мнение, каква е статистиката спрямо малката кофа? Всеки месец за последните 4, 8, 5, 10 години спрямо основното. Знам какво ще кажат повечето хора, бихте ме убили за това. Както и голямата кофа, пример, или бой, пример. Но отговорът е моя. Има минуси и плюсове. Но ще дам и още един въпрос. Каква е статистиката за рекламните гъби, малък, среден, голям бизнес на територията на България? Плюсовете. Плюс графити места, плюсовете. Плюс лепенките, плюсовете. Има минуси, има и плюсове. Защо го казвам ли? Има причини. Но ще дам и четвърта тема. Да, послушам ва. Кой ли? Мене си послушам, дали трябва устройство да ходя на сервис. Ай, дали там, където живея и се разхождам, дали съм установил някакъв проблем и се пише. Не само да приказваш. Това, което мога да кажа, по правилен начин. И като пета тема края, или 6 в 0, защото аз съм един, каква е статистиката с плюсове и минуси на Министерството на отбраната, че аз съм първ? Аз там не работя. По принцип. МВР. То за Европейския съюз се отнася. Ами правосъдието. А здравеопазване. А Министерство на икономиката и енергетиката? Някъде с видеоматериалите изгубих един пример. А пътната безопасност? Махаме икономиката и енергетиката, пътна безопасност. Кои са основните теми? Има плюсове и минуси в 5 примера. Забравяме за един.